зрители! Вие сте с новините на Бета! Днес полунощ гръмотясно небе удари Шишенци. 4 самолива пострадаха и бяха отведени в болница Пирогов. Изследванията показват, че един от самолетите е имал пневмония преди сблъсъка, а останалите 3 са заразени с COVID-19. Лекарите не успяха да установят дали самолетите ще оцелеят. Нивото на река Дунав се покачи с 132 км в час. Наложи се гражданите на град Видин да се качат на последния етаж в общината. 132 души са с опасност за живота си, а 2 души вече са без души. Бойко Борисов ослабна с 6-7 грама поради високите цени в България и ниските заплати в парламента. Докторите от болница Токуда в София казаха, че получават признаци на анорексия. На границата между Румъния и Сърбия при проверка беше намерена бомба с подпис на Путин в един камион с украинска регистрация. След проверката се разбрало, че единственото опасно нещо беше кафето на шофьора. Това бяха новините на Бета! Истината без филтър и малко забавление. Останете с нас! It was at this moment that he knew. He fucked up. Браво!